така добра среща на всички, дето ни чакат с нетърпение. Не сме се виждали от сума време. Пак ще ви разказваме истории и приказки, ще слушаме песни и свирни. Днес ще се надприказваме за юнаците и за техните юначни подвизи. Слушайте и гледайте. Започваме! Имаше едно време, сега няма такива. Има ги пак, бе. Ама не ходят по такива като нас. Ходят по други муми, по други невести. Никой не ма поглежда мене вече, па за тебе да не говорим. Юнаци са момци, дето имат хем хубост, хем сила. На мене такива момци ми трябват. Ко ще ги правиш? Ти си един най-прост мъж, не може да се оправиш, и юнаци ти притребвали. За кво са ти, ма? Такива юнаци се раждат, я с криле, я с звезда на челото, а някой даже има 9 сърца. Той значи, че могат да обичат едновременно 9 моми. Ще ти се. Аз от много стари времена знам, че ако змей залюби най-обикновена жена, тя може да роди юнач. Не само той. Може и змеица да залюби най-обикновен мъж и тогава тя ще роди юнач.
Моята свекърва ми е разправила, че юнак може да се роди от самовила, ако се е залюбила с някой овчар. Имаше по нашия край един такъв овчар, дето беше омагьосан от самовила и им се роди юначе за чудо и приказ. А пък по нашия край имаше едно друго чудо. Едно дете се беше родило от най-обикновена жена, проста като тебе, после го беше поддоила една самовила. И то стана юначе. Тъйто и моята прабаба ми е разправила един случай за едно такова дете юначе. Майка му го занесла на полето да си работи жената. Сложила го в люлка, вързана за две ели, и отишла. Ама детето почело да плаче. Плаче. И една самовила дошла, чула го, гледа го. Какво да прави? Ми решила и тя така да го подои. Аз знам, че веднъж подоено дете от самовила после не може да суче от майка си. Тъй е. И затова самовилата се връщала всякой път, щом детето почнало да плаче. И накрая то пораснало голям и преголям юнак. Нали знаете, че аз малко народна певица си падам? Знаеме, как да не знаеме. Миналата година на панаира, нали, запя. И хората, дето бяха на люлките, изпопадаха на земята. Аз знам много народни песни. Тая може да ни ме харесала просто. Но сега ще ви кажа. Снощи се дете родило с голяма личба на чело. Ясно му слънце греело. Ей това дете после става голям юнак. Кога му дойде времето, показва си силата. Ти да се пазиш от тия юнаци. Що? Щото па съм чула, че те имат сърца като усойни змии. Точно тъй е. Тия юнаци имат различни сърца. Тия 9 сърца те спят. И почват да се будят, ама не изведнъж, ми едно по едно. И когато се събуди последното, 9-то сърце, е тогава вече юнакът е готов. Той е станал непобедим и може да извършва големи геройства. Ей, какви юнаци има! И колко сърца има! 9! Да любиш, да се дърсе, не налюбиш. Ама толкова много сърца. Ими те, юнаци, с тебе ли ще седнат да се разправят, ма? Те имат надчовешки способности. За какво си им ти, ма? Тия юнаци могат да победят всички невидими същества и духове. Верно ли? Да. И могат да се надбягват със слънцето и даже да го изпреварят. Аз съм чувала, че такива юнаци могат да фърчат с конете си чак до небето и да излизат чак на горната земя. Ходят до края на света. Могат, ако рекат, и жива вода да ти донесат. За какво ти е па на тебе жива вода? На тебе цел жив океан с вода да ти донесат, ти па нема да живнеш. Жива вода, Боже! Бе, ти трябва да си гледаш свекървата и загубения мъж. Той ти е на тебе орисията, друга нямаш край. Знам си аз орисията. Ама нали всеки човек се надява да му се случи нещо по-хубаво, по-красиво? Ти не ми говори за моята орисия. Тъй, живота ни е изтъкан от разни желания и всеки иска да му се случи той, дето си го мечтае. И да се отърве от този сив живот. Ние за юнаците още много приказки можем да изприказваме, но нека да чуем една песен. Защото на песен се мечтае най-хубаво.
Моята прабаба ми е разказвала за дойчин войвода. Той въртял своя буздоган, който тежал 300 оки, все едно че е перце. Ле-ле. Аз нали си пада малко народна певица, знам една песен за този дойчин войвода. Искате ли да пея сега? Не, не искаме да пееш. Как ще искаме? Това лято тя да вземе да запее на нивата и хората те избегаха, не можахме да си приберем реколтата. Никакво пеене. Еми, като не искате да пея, аз ще ви разкажа за дойчин войвода. Саблята му дълга 16 педи, а широка 4 педи и с нея сече, ама не само глави. Сече и дърве и камне. Аз съм чувала за една мечка стравница, която ходила по гората и ядяла на хората воловете и кравите. И тогава се събрали мъже от 9 села да се борят с нея. И тя казала: «Ааа!» И всички избегали. И се явил един юнак Стоян и почнал борба с мечката и я надвил и я отепал. Такива юнаци се срещат с змеевете, бият се и всякогаш побеждават. Моята свекърва ми е разказвала за един такъв юнак Димитър, който се борил с 77 змея. Колко? Да, първо ял и пил с тях. И ги надял, и ги надпил. Е, що ме за ядене и пиене, твоята свекърва знае всичко. Тя горката както хапва, не може да излезе от вратата вече, ма? Свекърва ми каза, че този юнак Димитър преборил 77-те змея. Имал един юнак, Мирчо му викали. Е, този юнак се борил с една триглава и шесткрила ламя. Ама тая ламя била завардила 3 планини и 3 клисури. Била разселила 9 села и 3 града и била погълнала 9 сватби. Добре, че на моята сватба нямаше такава триглава ламя, защото сватбарите бяха доста. Е, как беха доста? Ние бехме 10 души и ние 2 – 12. Ако беше дошла тая триглава ламя, щеше да си иде гладна. Юнак Мирчо излязъл на среща на тая триглава и шесткрила ламя, борил се и я отепал. И? И от корема извадил всичките 9 сватби барабар с музикантите. Ау, на моята сватба имаше голяма музика. И каква голяма музика имаше? Имаше един пробит тъпан и имаше един щупен кларинет. Това беше музика. Ма това не беше на моята сватба. Ага, не беше, не беше. Ай, говорете си вие, ама не знаете колко юнаци има по целия свят и какви подвизи са направили. Done.
така добре си ни дошъл. Толкова обичаме да имаме гости и да си приказваме с тях. А нашите приказки винаги започват от детството. Кажи ни сега, какво беше твоето детство? Аз от малък, не мога да кажа сега, чак от много малък се занимавам, но започнах да ходя при една народна певица, Снежана Борисова. Тя е така знаково име в, изобщо за моя живот, защото тогава живота ми пое по една съвсем различна пътека. Запознах се, сблъсках се с народната песен. Тя ме провокира да започна да търся автентични материали, да ходя при бабите, да ги разпитвам за песни, за обичай, за такива неща. И така започнах тогава, някъде 10-ти клас, съвсем ученик, младеж, да ходя по читалищата, по къщите на бабите. Тук софийските села са обиколени, всичките са претършувани, всичките жени ме знаят. И смея да кажа, че съм един богат човек с всичко това, което успях да науча от тези жени, толкова мъдри, толкова искрени, толкова истински. Ти избираш едни песни, които не се изпълняват от други изпълнители. Автентични, забравени. Кажи, речи, умиращи си. Я кажи, защо го правиш? Ами вижте сега, първо всеки един изпълнител, макар аз да не съм завършил професионално, смятам, че трябва да има своя облик пред обществото. И трябва да бъде различен от другия. Не мисля, всеки си тежи на мястото с това, което е. Аз съм роден в София. Така роднински, моя дядо един е от Кюстендилско, на баща ми линията от Симеоново и съм се съсредоточил върху тези райони, издирах оттам песни и смятам, че това е чара. Аз може би не, без да осъзнавам през годините съм успял да попия от атмосферата на тази област и мисля, че ще успея да пресъздам това, което аз се е пречупило през моята призма. Кое те привлече в танците пък? Разбрахме за пеенето, ами как започна да танцуваш? И то всичко е хоби. Аз по образование съм инженер, химик, изобщо нищо общо с това. Винаги ми е било хоби да пея, започнах първо с пеене и впоследствие протанцувах. Една моя приятелка ми каза, дай да заведа на една група за танци, малко така. И така нещата, една репетиция, втора, трета, бях в ансамбъл Средец като самодеец, 2 години после в ансамбъл Зорница. И когато завърших, даже поработих малко и като химик и си казах, това не е нещото, което аз искам да правя, макар с един прекрасен колектив са били всичките ми колеги. Искам да се чувствам полезен и да съм удовлетворен от работата си. Друга е химията на сцената. При мен да. Химията и любовта ми да е друга. И затова реших да се запиша в Пловдив, в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Със специалност хореография. Изобщо съвсем ми се преобърна живота и тогава, когато започнах с танци. Сам се изненада от себе си. Сам се изненадах от себе си. Но да, аз нищо не можех. Но може би това, че съм бил ритмичен, че съм бил запознат с народната песен, това ми беше голям плюс и много ми помагаше да се справя с танците. А в танците търсиш ли също така автентични стъпки, автентични хора да изучиш? Или по-скоро усъвременяване на народния танц? Разбира се. Аз смятам, че трябва да му се запазат жилите. Коренът на това нещо трябва да продължи да съществува. Издирвал съм и автентични хора. Създадах преди няколко години танцова формация Севдалия, в която успявам така моите танцови въжделения да ги сътворя, да заживеят с танцьорите и да представя моята визия за това как трябва да изглежда един танц. Ти пееш, танцуваш, издируваш стари фолклорни песни. Както казва баба, 3 в 1 и накрая ни едно. Я сега да ни разкажеш за гласовете на традицията. Това е една хрумка на Даниел Спасов, която от доста време с него обсъждаме, говорили сме си на тази тема. Имаме много интересни идеи, но няма много да ви разкажа от нея, защото всичко още е в зародиш и трябва и ние да имаме някой скрит кост, после да изненадаме. Ама аудитор. Пак трябва да идваш, значи. Ами ако трябва, пък ще ме поканите. Да. Но чисто образно гласовете на традицията, според мен, имат място в днешното време и трябва да го намерят. И то правилното си място. Да не бъдат такава сенките някъде сбутани, сметени зад вратата. Защото това е голяма философия и в днешно време смятам, че само би могла да обогати нашата душевност. Аз и друго съм ви подготвил. С групите, с които работя, се старая, защото нашите песни, стилът на пеене не може да бъде нотиран, не може да бъде записан. И смятам, че звукозаписът, при положение, че технологията вече има тази възможност, е най-добрият начин. И с групите, които можах да осъществиме звукозаписи, това е групата от Симеоново, групата на бабите от Симеоново. Страхотно! За съжаление, моята прабаба пееше в тази група, за съжаление, тук сме в много камерен състав вече.
но успяхме да осъществим 40 записа с техните гласове, както са автентично и смятам, че е много ценен. И искам да ви подаря моите последни две книги. Едната излезе, може би, преди няколко месеца. Това са «По змейови сенки». О, че хубаво! Да, четвъртата книга. И «Сънебродници». Това е предишната от преди Написал две години. Написал си 4 книги. Те са стихотворения, само като в тази «Сънебродници» има разкази, кратки разкази на фолклорна основа. Донеса съм ви още, защото знам, че мога да се сбиете за те. Ще сбиеме. Сега аз мога да чета. Това е хубавата печели. За всяка съм донесъл. И така творим и в такава насока. Много ти благодарим, че беше при нас на гости. Изключително ни впечатли. Пожелаваме ти да си жив и здрав, да продължаваш да твориш на и четвърти фронт, ако го откриеш, и пак да ни гостуваш, и пак да ни радваш. Много ви благодаря. За мен беше наистина голямо удоволствие да ви видя вече и на живо. Дай Боже, скоро и моят личен албум или моите записи да успеят да стигнат до вас. Дай Боже. Дай Боже. И пак ще ни дойдеш на гости. Шоптегази. Дойде време да се разделим. Пак ще се срещнем след седмица на същото място и по същото време. До тогава ще си спомняме за приказките и песните, дето днеска чухме. Хайде със здраве и пак да дойдете на нашата среща.